помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Какво очакваш от тази олимпиада? Очакваме медали, аз и Борето. За какъв медал? Какъв ще бъде цвета? Еми, ще се бориме за златото. С основните ви конкуренти? Ами, имаме основни конкуренти, в смисъл пак, руснаци, кубинци, то се знае, както винаги, в бокса са най-силните те. Но винаги може да има и нещо непредвидено, защото там са най-добрите, най-силните. Сега като спортист те питам, гледайки въобще целият ни отбор, не само с конкретно твоя спорт, ще бъде ли успешна тази олимпиада според теб? И според мен не знам точно, не чак добри наблюдения, но надявам се да бъде успешна. Мисля, че сме доста талантлив народ и така, нищо, че сме малко. Имаме и воля, и сила, и психика, така че във всеки един спорт сме много талантливи и ще се радвам да имам много медали. Благодаря ти, пожелавам ти успех. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.